Добро утро отново на зрителите на BTV. В следващите минути ще се опитаме да отговорим на въпроса какво правят нашите деца в училище. BTV засне уникални кадри с скрита камера в една столична гимназия, след като нашия репортер Стоян Георгиев влезе в ролята на учител. Един месец Стоян преподава английски на учениците от 5, 6 и 7 клас. Впечатленията му от случващото се зад стените на едно българско училище ще видим в събота и неделя в два филма от поредицата BTV Репортерите. Стоян е до мен сега. Преливам просто от въпроси. Здравей, Стояне. Здравей. Как всъщност най-напред да те попитам, как успя да се внедриш в това училище, да станеш учител? Почти ежедневно беше тук, правеше репортажи, изведнъж просто така изчезна и стана учител. Как става? Не ми беше много трудно, защото няма много кандидати да бъдат учители. Даже никак няма и това е много сериозен проблем на българското образование, средно. Тази професия почти напълно изгубила своя престиж. Даже бих казала много непрестижна вече. И ако има желаящ да бъде учител, просто може да стане. Толкова ли е тежко? Толкова ли е... Няма учители, това е факт. И особено млади. И това е много сериозен проблем, който така според мен остава някакси на заден план. А е много сериозен проблем. Ти си завършил английска гимназия, така че след това естествено имаш и висше образование. Не ти е било трудно да влезеш в тази роля. Знам, че дори и с курсове стават учители. Сега... Нямам педагогическо образование висше, но тази английска гимназия е предостатъчна на фона на абсолютната тотална липса на учители в училището, особено по езици, по информатика. Примерно в училището, което аз бях, моето място не е заето от никой. Остава точно един месец до края на учебната година. Инспектората по образование е обявена свободна позиция за учител по английски език в столичния квартал Враждебна. Завършил съм английска гимназия, нямам педагогическо образование, но ще се пробвам. Отивам на интервю в 85-то СОУ отец Паисий в район Кремиковци. Директорката беше искрено изненадана, че млад човек, особено мъж, се явява, е кандидат да бъде учител. Каза, не знам каква е причината, какво те е мотивирало да дойдеш при нас, но ако наистина си съгласен да бъдеш учител, за нас ще бъде голямо удоволствие. Един месец ще бъда учител под прикритие на 5, 6, 7 и 8 клас. Ще получавам 282 лева на месец. Ето и първият ми учебен ден. Учениците не ме пускат в класната стая. Получавам първа помощ от колежката по литература. Седете прилично, ако обичате. И седете по местата. Седете си по местата. Напишете по стените и пускайте музика. Спрете музиката. Имате част по английски, седете по местата. Някой прави ли упражнението? Ние го се упражняваме заедно. Ние се упражняваме заедно. Седи си на мястото. Седи си на мястото. Защо пише бележка? Бях подготвен да преподавам, но се оказва, че преди да стигнеш до преподаването, трябва да се справиш с много по-трудни задачи. Като, например, да си осигуриш слушатели. А това никак не е лесно. Играят комар, бият се. Какво става там? Да, така се случва. Видял си агресия, женски бой, доколкото разбрах. Да, и това е само началото. Това дори мисля, че което видяхме са точно първия и втория ден. Самото начало, когато и след това се развиха. След това специално в клас вече така намерих някакви механизми да им въздействам, за да малко да ги укрута. Защото в началото беше просто аз бях в тотален шок. Как те приеха? Те свикнаха ли за този един месец? Оценките, какви оценки им писа? Беше ли щедър на хората най-добре сами да видят какви са критериите, защото аз във втората част, особено в неделя, това, което се види по BTV Репортерите, там показвам много изпитвания и те са представителна извадка, определено. Примерно за един клас има и класове, които са на по-добро ниво и клас, който е на по-ниско ниво. Но мисля, че това, което ще видят те ще видят ученици, които имат примерно 5 или 6 и ще видят това, което знаят. Не е нужно да знаеш английски, да знаят английски хората, за да преценят какво е нивото. Това е много ниско. То е направо много ниско. Ужас. Всъщност, правят ли си домашните, изпълняват ли си задълженията, това, което се очаква от тях?
По-малките, Съвестни по-лесно. ли са? Примерно в 5-ти клас и 5-6 клас са съвестни, голяма част от тях. После вече става много трудно. Те са много немотивирани. Просто те не знаят, защо са на училище. Някакси не им обяснил никой. Не знам дали вкъщи, дали в училище. Те нямат мотивация да овладяват знания. Защо ти говори ли с тях? Защо се получава? Да, говорих. Аз дори питах, добре, не искаш ли да научиш нещо? Защото, примерно, дори факта, че примерно предава материал за някакво перфектно време, нали, което все пак е ниво, защото те учат от 4 години английски, а също време не могат да напишат thank you. Нали, въпреки този факт, нали, аз поне... Не могат да напишат. Да, не могат, някои от тях След не могат толкова там. години. Даже доста от тях. Доста от тях. Това не е изключение, определено. И аз, поне това, което предприех като стратегия, е да се опитам да ги науча някакви неща, които са, така, примерно, ако искате да запознаят с някой по интернет, чужденец или нещо, което може да им влезе в работата. И за мое съжаление, някакси изненада, дори нищо не може да ги накара така да искат да учат. Просто не искат. Не са мотивирани. Разбира се, по-голяма част от тях. По-голямата част от тях определено не са мотивирани и така си идват от вкъщи. Аз не бих обвинил предната им учителка, примерно, или нещо подобно. Като млад сигурно сте приели по-лесно. Знам, че другите ти колеги, ти си бил просто изключение. Другите ти колеги са доста по-възрастни Да, бях изключение. в тази гимназия и не само. Знае се, че просто младите хора, завършили това образование, са немотивирани да станат учители. И как при тази заплата от 282 лева? Не само заплата. Аз се надявам хората, които изгледат това нещо, да разберат защо всъщност няма учители и да им стане напълно ясно, че няма да има учители. Никой няма да става учител от тук нататък. И тази система се крепи върху на базата на някакви хора, които са на принципа на завареното положение, които са от времето на идеализма и те самите са такива представители, които аз не бях виждал скоро такива хора, не бях общувал с такива хора. Такива бяха твоите колеги. За щастие все още има такива хора, да. Ако ние трябва да сме благодарни, че всъщност ги има. Ако не са тия хора, нещата отиват вече, не знам. От една страна, нали, чисто физически, фактически няма да има учители, а от друга, ако има и се запълват по някакъв начин поръките, може да си представите какво ще бъде нивото, то пада. Да, но поколението ще се смени. Това е тъжното. Не знам как ще се смени. Кой ще дойде след тях? В училището, в което аз бях, нали, нямаше човек на моята възраст, съвсем определено. И когато аз вчера казах на директорката каква е истината, тя просто казах, знаех си, че има нещо. Тя си каза, знаех си, че има нещо. Просто не е естествено. Тя беше изненадана, че човек на моята възраст, тя дори не съм и толкова млад, аз съм на 31 години. Но за там това е уникално млад човек за училището като преподавател. Си сложи главата в турбата на този стрес. Да, и тя каза, знаех си, че има нещо и дори ми сподели как те са имали през последните няколко години два случаи, в които млади хора са идвали, мъже в това училище. Предния се оказал педофил. Тя ми каза, знае си, че има нещо. Аз поне казах, ето имаме добра новина. А те сте гледали, може би, със съмнение, ти пък дали няма да си. Да, гледали се, разбира се. Те просто не знаят, че млади хора не кандидатстват за учители. И това, че повечето хора не го знаят много, хората, които са в образователната система, са много наясно с този проблем и той вече направо стига до положение, че няма учители. В момента вече има незаети места. Много. Каква беше дисциплина? Въобще можем ли да говорим за дисциплина в час? Говорят ли по мобилните си телефони, СМС-и? Шуми ли се? Как преподаваш в тези условия? Много се шуми. И аз това, което го казвах, преди това ти го казах, за тая липса на мотивация, тя според мен е там и във всичко. И тя предимно от къщи, така ми се струва. Аз, когато примерно имах проблем с някой ученик, бил той пълна липса на желание да учи, което в по-малки случаи съм го приемал като проблем, защото е нещо масово, но когато е с, примерно, някаква агресия спрямо мен или спрямо негов съученик или нещо, което е фрапиращо, винаги съм се опитвал да открия причината, като питам директорка, учители, които са наясно за семейството му и винаги имаше съвсем логичен отговор за това. Просто ужасно много деца израстват с големи липси. Големи липси на внимание, на обич, даже това е слабо казано. Които израстват с агресия вкъщи или просто не ги гледат, или просто няма кой да им каже, че всъщност те трябва да учат и че има смисъл да учат и защо трябва да учат. Стоян, ти